И здравейте хора, че днес ще направим един футдрафт и да, нека започваме. Каква стратегия ще изберем, аз не знам, но тази ще изберем, защото ми харесва. И да, като капитан ще е този защитник. Тук кой да изберем, и аз не знам, с най-големия оверал този. И тук ще изберем Матео. Иско като халп. Тук ще изберем Бруно. Отляво Караско и отдясно ще е Хонда. Трябва да го сменим. Добре, тук ще сложим този, забравих му името, и като централен тос. И отляво. Добре хора. Тук е много напечено. Кой да избера? Азарт или Неймар? Не избирам Неймар. Не ми се падат хубави карти. Не. Сега да изберем Лорис. Така. Добре. Така. Вземем този да се свързва тук. Тук ще изберем Хамшик или Тевес или Коста. Тук се тая. Добре, така. Като цяло не западат хубави карти, но пак не нещо. Така, кой да избера тук? Ще избера този човек. И да. Гомес. Хоп. Добре, сега се оформят нещата. Но за нататък не знам. Защото ми се падат зазвратителни карти. Квадрадо ни се падна тук. Добре, тук пак нищо. И последната карта каква ще е? Избирам Агуеро, въпреки че той няма да играе. И да, хора, това е състава. Да подрежим малко. Хоп. И да. Добре, всичко е под контрол. 99 Chemistry, 86 рейтинг. Не го сейфваме. И Симдрафт. Така. Общо 105 склад рейтинг. И да. Нека започваме. Ще играем срещу... Забравих името, казаха. Добре, Хелин Гамеро открива 16-та минута. Да просто виждате. 2-0 печелим. Сега ще играем срещу Челси. Тук ще е трудно. Ярки и жълт картон. 1-1. 2-1 за тях. Добре. Загубихме.
Нищо, да видим сега какви пакове ми се падат. Голд пак. При нея имам голд пак, 3 пака, да видим какво ще има. Добре, Заза. Тук Фабио Контрало. Добре, за сега е добре. Добре. Тук не беше добре. И да. И това ще е хора от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, можете да дадете палец нагоре, коментирайте и се абонирайте. До следващото видео.